Ето така спира този автомобил в София, в центъра на София. Това е улица Славянска и прекате малко по-напред е Шишман. Този господин 2 часа си спира автомобила. Надявам се да се вижда. Ето тук паркиралите автомобили, които сме паркирали, дано се виждат в тъмното. Не може да излеземе. Не може да излеземе въобще от този автомобил. Обаждахме се на полицията, на 112 и всичките казват, че няма дежурен репатрак, който да дойде да помести тази кола, която се е спряла. И автомобилите от тази страна на улицата, които са, не може да излезем. Ето ги. Полиция 112 казва, че няма дежурен репатрак. Градски транспорт, мобилно спаяците казват, че не поддържат дежурен паяк и няма кой да дойде въобще да помести тази кола. Парадокс е, защото питам, ако спра пред вратата на премиер-министъра и зареже колата, това значи, че няма дежурен репатрак, който да дойде да помести моя автомобил. То е смешно. Ето. От тук тази кола може да излезе и всички останали на там не могат да излезе.